При 84 годишна жена е установена желязодефицитна анемия. Затова се провежда гастроскопия, която изненадващо открива черна пигментация, като поръсено с пипер в 12-пръстника, който е началната част на тънкото черво. Взетите биопсии показват положителен резултат при оцветяване с берлинско синьо. Каква е най-вероятната причина за това странно оцветяване и опасно ли е то? Каква е диагнозата? Помислете и ако е нужно, натиснете бутона за пауза, защото следва верният отговор. Берлинското синьо оцветява железен сулфид в горната част на вилите на 12-пръстника. Поради желязодефицитната анемия пациентката е приемала желязо на таблетки, железен цитрат. Тъй като стойностите на хемоглобин вече са се подобрили на фона на железния препарат, лекарите решават да го спрат. Контролна гастроскопия след 5 месеца установява, че пигментът вече е изчезнал от 12-пръстника. Най-вероятната причина за оцветяването е била приемът на желязо през устата. Състоянието се нарича псевдомеланоза и отлаганията в лигавицата са от железен сулфид или хемосидерин. Не трябва да се бърка с меланоза на дебелото черво, където отлаганията са от липофусцин. При меланоза на дебелото черво причината най-често е прекомерна употреба на лаксативи, най-вече сена и алое. Псевдомеланозата на 12-пръстника се среща най-вече при възрастни пациенти. Може да е свързана с бъбречна недостатъчност, сърдечна недостатъчност, захарен диабет и прием на някои медикаменти като желязо, фурозамид, пропранолол, хидралазин, хидрохлортиазид и други. Псевдомеланозата не е опасно състояние. Лечението трябва да е насочено към подлежащата причина. И не забравяйте, че всяка желязодефицитна анемия налага диагностично уточняване, тъй като може да се дължи на опасно заболяване. Аз съм доктор Стефан Митев. Моля ви да дадете палец нагоре и да споделите с приятели, ако този пациентски случай ви е бил интересен. Последвайте и моята Facebook страница доктор Стефан Митев. До нови срещи!